Значи, тук съм в една ебана пейка. Маха му еба. Значи, много е тъп живота. Оня ден отивам до магазина да си купа кисело мляко. И она ми вика, 2 лева. Тъпа ли си майка ти да я? На всичкото отгоре не ми върна една стотинка ресото. Ще ти ба майката. Но, тия бирни фустъци, си ги взех за лев 66. Как лев 66 200 грама бирни фустъци? Вие да не сте луди, бе. Тъпа държава. Също така, искам да се оплача от депутатите. Те са много тъпи. Много тъпи. Получават заплати по 5 бона. А какво правят? Свети ни ебат държавата. Майка ви да еба. Мърши.